Чуйте ме, това не е репетиция, а е истински спешен случай. Добре, ето го план. Панда, отиваш за пръстените, а аз за тортата. Беле ще осигури клетвите. Срещаме се в църквата, накрая танц на победата. Готови да ви чуя. Гризли. Панда. Беле. Тарал. Съжалявам. О, леле. Добре дошли в бижутерия веднъж. А! В живота. Дошъл съм. Дошъл съм да взема. Дошъл съм да взема. Дошли сте да вземете? Дошъл съм. Чакайте. Не ви разбирам. Дарал плюс София. А, да. Розово, злато и брилянт. Отличен избор. Ето ги и халките. Каква прелест. Поздравления, господин Сарагоса. О, не съм господин Сарагоса, а само неговият шафер. А, ясно. Това обяснява всичко. За секунда си помислих, кой ли би се оженил за този тук? Да. Момент, какво? Това беше шега. Забавен си. Каза никой. Оба! Шафера си тръгва! Пази се от пътя! Не, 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 не! Спри да подскачаш! Една торта за господин Сарагоса. О, за мене! Благодаря, господин Сладкар! За сладък живот! Здрасти, приятел! О, какво е това? Добре, сега изчезваш. Добре, сега само да поправя тук и готово. Трябва да оправя това. Добре. А къде ли може да са клетвите? Писах ги тук в магазина. Ах, типично, Дарал, да изгубиш клетвите минути преди сватбата. Какво изобщо вижда София в такъв като мен? А, безнадежно е! Беле ще потърси клетви на черния пазар. Няма време! Ще намери време. София намира време да прекара живота си с Дарал. Дарал ще се грижи за София. Дарал ще защитава София. Дарал ще отиде на края на света. О, благодаря. На края на света заради София. Дарал и София. Заедно за винаги. И готово! Благодаря ти! Ти, момче, си истински дар за този свят. Белия знае. Добре, а сега сме готови да отиваме на сватба! Не, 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 не! Привет, Пан-Пан. Ти успя. Ага, как? О, да. Не, бях планирал всичко.